Симеон Сакскобургготски пред CNN. В интервю за Кристиан Аманпур, бившият български премиер заяви, че се е кандидатирал за поста, защото след 50 години в изгнание е сметнал, че това е най-добрият начин да подаде ръка. Той разказа, че се е почувствал много добре, защото е разбил мита, че кралските особи не са демократи. Симеон призна, че никога не е вярвал, че ще се върне в България, дори смятал, че децата му няма да доживеят да видят промяната. Той все още иска като син да разбере каква е причината за смъртта на баща му, цар Борис II. Направих много, за да поставя България на картата по много различни начини, чрез факта, че изведнъж станах министър-председател, което е необичайно. Но това помогна да бъде привлечено вниманието на хората и на политиците към България. Опитът ми от частния сектор и връзките ми с европейските кралски дворове помогнаха много, за да бъдат отворени вратите на НАТО и Европейския съюз, което беше и основната цел.